Здравейте, приятели, казвам се Христо. Днес ще ви покажа ранното ашладисване на орех. Също може да го използвате и за черница, и за лоза, които сравнително трудно се присаждат. Ранното им ашладисване ще го съпроводиме с една специална зона за подгрев на присаденото място, нещо като микрооранжерийка. Сега ще ви покажа самия монтаж и самата система, която е доста опростена, но дава големи шансове да имате успех с тези, които трудно ви се срастват, като например ореха. И така, калемите, които използваме за орех, много пъти съм показвал, са или от миналата година израснали силни пръти. Това означава, че трябва да направите резидба на харесания орех сега, за да имате за другата година хубави пръчки. Прави силни клонки и тук се наблюдава две точици, две пъпчици, които са много желани при избора на калем, не винаги ги имате. Или, както съм показвал, калемче с разклонения също може. Дървесната част на този калем трябва да доминира, т.е. в сечението не трябва да е куха тръбичка, ами дървесната част да доминира. Това се случва обикновено в основата на тези прирасти. Също много пъти съм показвал, че може да използвате и клонче с разклонение. И така, за този ранен метод на присаждане, в случая горе-долу имам подходящ равен диаметър на подложката и калема, не е задължителен. Много пъти съм показвал в страничната купулация, че подложката може да ви е по-дебела. Правите издълженото изрязване за купулация. Аз я правя с две езичета, но сега за това показно ще я направя с едно издължено езиче, за да не се почувствате прекалено затруднени, а в случая по-важен ще бъде самият микрооранжериен подгрев, който ще създадем след това. Тук изрязвам цялостна елипса, при по-дебела подложка може да не е цялостна елипса. Издълженото езиче ще рече, че го започвате по-отгоре и в посока надолу с клатене на ножа трябва да изрежете един много дълъг език, сигурно поне 2 см. Това имам предвид под издълженото езиче и издължената купулация. С такова поклащане може да имате хубав контрол, за да не ви бяга. На калема също правите едно издължено изрязване. Това издължено изрязване трябва да бъде горе-долу подобна дължина на подложката. Мерите чрез сравняване, от тук до тук да бъде еднакво. Още малко от калема ще отнема, много внимателно, с едно изтеглящо движение. И така, горе-долу вече сме с еднаква дължина на подложката и на калемът. Началото на езичето е по-нагоре, по-към върха. И езикът доста дълъг. На свободната ръка съм сложил ръкавица, за да не настъпи срязване. Такова поклащане също ви пази да не ви се разцепи. Това поклащане и пръсти отзаде са събрани, ви пази да не се разцепи. Също може да използвате и този прием с палеца отзаде. И така с тези дълги езици ги зацепваме. Ако са с различен диаметър по едната страна, може да сложите една плюнка. Тук пъпката в зоната на дялкане, ако е в горния край на отреза, е желана. Такава пъпка, ако си запазите, може да имате шансове и с нея, но не е задължително. По едната страна, харесана от вас, ляво-дясно, при подобни диаметри, по едната страна. В случая ще избера тук от тази страна. Натиквате тези дълги езици, да се скрие всичко рязано. Дори още може да се натика. И стягате много добре с изолир бант, като специално обяснявам постепенно отдолу нагоре с притискане на пръст, за да залепне плътно. Когато имате дълги отрези, точно имате възможност много хубаво да приберете чрез стягането след това. Натягате, изтискате, натягате, изтискате и всичко рязано се прибира перфектно. С постепенно увиване и с постепенно стягане
Тук гледате да заобиколите, ако имате такива пъпки в зоната на подгрева. Заобикаляте ги с превръзката, слизате надолу и скъсвате. Как ще организираме подгрева, когато сме на по-висока точка? Първо ще замажа калема. Трудно хващащите калеми, като например орех, аз ги замазвам дори целите с тази полутечната овощарска замазка. Това би ги пазило допълнително да не изсъхнат докато чакат да се срастват. Казахме, сравнително бавно се сраства орех. При ранното присаждане през февруари-март трябва да приложим допълнителна екстремна защита, за да не изсъхва докато чака да се срасне. Това нещо ще ни помогне да увеличим процента си успеваемост. Защитата, която казах, подгревната защита, как я правя? Изрязал съм от твърд стиропор едни такива скобички, да ги наречем. Едната я слагам под зоната на присаждане, другата ще я сложа над зоната на присаждане, като тук момента с пъпката е деликатен, но умишлено ще оставя сега в зоната на присаждане, въпреки че не е задължително. И идеята е тук, като увия след малко, да стане нещо като микрооранжерийка, където като влиза слънцето, да подгрява тази зона на присаждането. Фиксирам с превръзка долната да не пада, да не се свлича, да не се размества. Ако се счупи, както в моя случай, фиксираме към основата с една допълнителна превръзка. Да не се върти също. Идеята е изцяло дялканата част и увитата след това да ми остане в тази подгревна зона, да я наречем микрооранжерийка. Използвам широка лента стреч фолио, което е по-хубаво да е от по-твърдото. От по-твърдото, че да не се смачка. Отдолу отново правя едно кръгче, за да се затисне, да не се размества това стреч фолио. И правя едно съдче затворено, топла част, където слънцето ще нагрява през деня на слънчевите дни през март. Слънцето ще нагрява тази част и ще направи нещо като микрооранжерийка. Това е зоната за подгрев, където ви казах, че дялканата част ще бъде с подгряване. А какво ще направим горе, за да можем да защитиме самият калем? За защита на самият калем или добавяте някакви шини пръчки, например, това не е никак лоша идея, и между тези шини пръчки ще направим една горна зона, която горна зона е точно за защита от изсъхване на калемът. Тази горна зона ще я направя така. С широка лента найлон, или в случая, понеже тук пред мен е отново стреч фолиото, се увива се създава една чашка, която чашка ще бъде насипана с рехава земя, с дървени трици, с влажен пясък, с такива неща. Това ще бъде, да я наречем, хладна зона. Хладна зона, която на всичкото отгоре ще бъде изолирана с този стиропор, който е горното парченце стиропор 2-3 см дебелина. В тази хладна влажна зона нашият калем няма да изпитва прекалено ефекта на многото слънце на жегата, защото в първоначалния момент за нас е важно подгревната зона да стои топла, долу, където е присъденото място с дялкането,
а горе калемът да остане в една влажна зона, в случая с влажна пръст. От всякъде на калема е хубаво да има пръстрици. Най-високата връхната пъпка на калема, дори да се показва, не е страшно. Тук остана върха на калема, умишлено го показвам. Върха на калема, дори да е останал леко над посипката, не е фатално, но имайте предвид, че през рехава земя силният приръст ще прокара дори през вашата насипана пръст. Силният приръст ще направи така, че калемът ви да подкара. И така, повтарям, отново обобщавам. Хладна зона, в която е целият калем с пъпките, където е насипано пръст, влажна. Топла зона, където е микрооранжерийка между два стиропора в случая, за да може да си увие да стане затворено пространство. И вече надолу, колкото си имате към земята, това всичкото се приема, че може да бъде направено и по-нагоре във въздуха. Разбира се, ако е на някое гъвкаво, рехаво растение, като например клон от лоза, асма, там вече можете допълнително един кол да монтирате и всичкото тази система по определен начин да бъде прикрепена към кола, за да не се килне от тежестта на пръста. И така, ранно присаждане с подгрев, микрооранжерийка. Желая на всички дейност и състезателен успех. Чао!